Едно момиченце било в кома близо 3 месеца и накрая родителите решили да изключат поддържащия живота му апарат. Вечерта след погребението майката сънувала сън, в който дъщеря й плачела, изглеждала ужасно раздърпана и оплашена и й говорела: „Мамо, защо ме пратихте на такова тъмно и студено място? Защо ме оставихте самичка? Елате да ме вземете. Страх ме е!“ Майката не обърнала внимание на съня. Било нормално да сънува обичната си дъщеря, която загубила толкова нелепо. На следващата вечер обаче сънят се повторил. Дъщерята плачела и молела да я приберат вкъщи, питала защо са я заровили жива и така нататък. Сънят се повтарял всяка нощ и накрая майката придумала бащата да разровят гроба. Когато отворили ковчега, пред тях се разкрила ужасна гледка. Момичето, погребано с най-хубавата си рокля, било свито в единия ъгъл, а не както го оставили спокойно лежащо по гръб, с разкъсана рокля, а по пръстите имала рани, ногтите били мръсни и изпочупени. По вътрешната страна на ковчега ясно личали дълбоките резки, оставено от ногтите, и имало в длъбнатини, сякаш от удари с юмрук. Момичето, неясно как събудило се след комата вече погребано, изпаднало в ужас от страха, тъмнината и недостига на кислород, се е борило да излезе от ковчега няколко часа, докато накрая се е задушило. Била погребана жива,